Така, сега ще ми лагва още. Между другото, сега ще ви покажа докъде съм стигнал на тестовия свят. Typical. This where I am. I have all the... Имам всички острови. Как се реши? Оставя ми още два апгрейда на меча. Един на... Това на те... Значи трябва ми фишинг род. И тук имам баря да апгрейдам, както и тук. И тук ми оставя един... Какви са новите предмети? Тъй. Значи фишинг род. След това какво има, бе? Фишинг род. Добре. Така, нека се върнем към света от вчера. Беше само да покажа докъде бях стигнал. Сега отиваме в втори свят. Ако мога да ми го налага. Играх малко извън кадър. Колкото се върнем и половина. Няма нищо. Този епизод може да е малко по-дълъг от миналия. Обаче, сега се цели да стигна до валтовете, понеже ще ми трябва бая валтове. Чакай, аз съм точно на тях. Това е 4 спес. Не, това ще е твърде много. Това мисля. Окей. Тук не искам да стигна да ми дава кол всеки път като щупа камък. Нещо хубаво. Ще се опитам да стигна до новата кирка. Ще се пробвам да стигна до новата кирка. Трябва да ни бая жилие. Аз пък камък жилял. По принцип ще е хубаво да се събира бая злато. Между другото, за следващите два епизода мисля да вдигне към макс 2-3 лева всеки епизод. Втория... Метиста втория. И... Невероятно последния. Тъй. Ще се събрали достатъчно желязо, за да се направи всичко, освен новата кирка. Нямаме желязо. Злато, за да се направя да се взема. Между другото, чуете, що съм изключил там нещата, защото в тестовия свят така мога да ми гръмне компютъра.
с всичкото XP. Защото то на мен ми стават колко 4 лева. Там. Невероятно. 6 и ще стигне за много. Поне така се казва. Мога ли да направя още? Само трябва да отключа това за експириенса, когато защо ми лагна. Когато си вдигна левела, мисля да търся или да търся за новите левели. То е нормално да са левели. Да търся за онова, където всичко ми дава просто камък, въглища. Тази кика е много бавна. Много. Ще мога ли да си... Това е 80. Ще си... Мога сега ми да даде нещо... Храна. Само да се отвела майко. Играта вече бая се натъпва с... Първо. Изкликнах. И сега това, ако може да... Що? Всеки знае, че не е по-добре да вземеш храна. Това със сигурно ще да започне. Дай ми към 20. Не знам. Това между другото ми е първия ачивмент. Тук така ще мога да си правя повече. Искам ли меч? Това е за стъклото. Да, то... Аз се чух какво е това. Следващите 2 лева мисля да са трет. И още нещо. И текстилите. Сега ще взема злато. За да си апгрейдна. Трябва я да ползвам. Това го слагам на тулбара. Сега кукт. Моментум. Аз няма как да взимам пясък, освен ако не си направя още капани. Ще вдигна още 2 лева.
да стигна 8 и след това другия епизод ще го снимам утре или други, не знам. Невероятно други ден. Да, само трябва злато. Ето остров долу ще надявам се да е нещо хубаво. Защото се прецаква за лошото. Мога да направя още капани. Това е въпрос. Да, мога един. Мога два. Вдигнахме лева. Два-три лева да вдигна и ще спирам. Така, сега какво мисля? Ета, защото меч. А на нас не трябва меч. И мисля да се развивам на ляво. И така събирам, може би. Между другото, ако искате, можем да направим проекция на Need for Speed Payback. Само, че не на този лаптоп, а на PlayStation. Добре, че имам няколко акаунта. Живи. Или са. Трябва ни... Абе, че не игра. Как? Това е квадрат. Не е кръг. Както и да е. Какво ми е да... Моля се да е нещо хубаво. Тази иска 10 000, ще ми иска 10 000 стотинки, понеже аз не съм с нюклеар. Защото не ми харесва да харя. И аз не знам какво. Поне XP. Филе XP. Нека говорим с нея. Случайно. Let my feelings rest. You're very worthy. I need to ask you for a very small donation. I will reward you with the cacao. May light shine. Към 35 епизод, ако тогава стигна. Не знам. Стотинки! Само мисля да вдигна до 10-11 лева, за да си отключим това за повечето въглища. Защото не мога да чакам да се спамват въглища сами. Между другото, това файбър трябва да го щупа. И така ще щупа. Как ще щупа? Не знам как работи. Но още няма взем този килпон. Пясък. Ясен.
тази кола, която ми е. Защо? Добре, мисля да се върна още 2 левела. И да се върна след... едно фарминг спри. Как ще кажете? Hello. Oh, hello, my friend. Събрах 3 левела. Ги видяхте. Мисля, че по първите два. Сега съм събрал един. Мисля, че unlocks. Това му ми помогна всъщност. Да, ето! Аре, сега ще имаме повече кол. После мисля тук сивинг и тук едно за текстил, ако помня правилно. Вече имаме пълен инвентар. Жилие. Тунда! Купиш? Сега ще имаме безкрайни въглища. Кой значи, че това да ви трябва да дадат двойни въглища? Поне да повече въглища. Докато ще сечем тези дървета... Много въглища. Много въглища. Капани! Сериозно ли само 2 капана ще успея? Мели, ще се гръмна. Ой, сега ще изчакам всичкото, за да... Защо микрофона ми е толкова далеч? Сега мисля да изчакам просто желязото. Още едно желязо. Това е злато. Не е желязо. Бум. Сега айрон. My friend айрон. Аз сега трябва да чакам бая време. 270, това е 30, това е 350, това е 260. Ще ли се събра за това, защото чакай 30,
Защото тия шанс да ни се падне един темпъл. Който ми дава тънда. Не просто Thunder Rod. Който е доста полезен. Сега трябва да се фокусирам на злато. Вече съм на половината на 10 левел. Жиле. Трябва злато. Трябва злато. Нямаме злато. Сега правя макс. Жум. Сега. Макс. 4. Кокмит. О, грешно. О, грешно пак. Ти стигаш. Така. Сега наистина целта просто събирам колкото се му повече златни орове, за да си събера материалите. Чекай, аз ще забравих какво. Почти ще стигна в лева заради това. Мисля, като вдигна лева спра или да стигна до 12,5. Почти вдигнахме лево. Още малко фармене. Вдигнахме лево. Мисля се още малко experience и след това да стигна 12 лева. Малко. Това надали има много стил.
Аз скоро ще отключа това, където мога продавам, където като банки. Първо, скоро имаме банки. Това ще не е следващото ниво. След това... какво направим? Сега искам само да събирам жиле. Трябва ми доста жиле. Колко ми трябва за кирка? Аз имам 26. Това е... ще се направим нов вакир. Така. Аз нямам тако. Трябва и аз тако. Суй... 4 тухла ми трябва. Аз знам как се фарма. Така че... тук е... тук. И сега би трябва да ме е вдигнало на поне 100. Трябва 4 тухли. Трябва 2 камък. Чупиме. Така, значи аз само една тухла. Просто аз знам как да събирам експириенс. На първо. Сега чупат тез. И след това ги след това наново ги строя, за да така съберем левел. И като съберем левел, ще има нови неща. Банка! Банка! Между другото, трябва да си направя макс трет. 22. Ще стигна. Не. Опасна кравичка. Опасна кравичка. Крава. Това куш ли е? Крава ли е? Аз не знам какво е. Вече ми трябва желе. Всъщност ще ми потрябва. И аз съм отворен малък пич. Вдигнахме нов левел. Банка! Да. Другия епизод, като вземем левел, може би,
H3. Има ли буба? Няма буба. Няма булечка. Вероятно няма да... Мисля това да е края на този епизод. Хубав епизод и други ден пак ще се видим. Тъй че, peace out.